Не ще гледаме зрелищно. Бой, ута между кучета и кучета. Най-после. Това е трета част. В момента гледате как моето куче и старонемската ми овчарка. Най-после можете да видите тази старонемска овчарка. Най-после мога да видя зрелищен бой между кучета. Гледате ли всички търсят като луди? Да стъпва хипотермия. Вижте. Моята изгрява Нело. Но Нело е по-бърз от мой. Леле, какъв... Уай, какво нещо! Само майка да ми изречеш, моби. Виждате ли ги? Това е истински бой, дами и господа. Вау! Чувате ли как се лоят? Моето куче е по-слабо от съседското, но е по-ловко. А онова е по-бързо, но пък моето е умно. Гледайте как завива навсякъде. Това се нарича супер куче. Сега отиваме в частта на дрифта, където всичко се изпълнява. Стреля дрифт. Нека ви демонстрирам. Сега ще видим как моето куче минава с дрифт от тук. Вижте сега. Вижте само каква дупка е изкопал само от този бът, дами и господа. Вижте каква дупка е изкопал. Гледайте хора. Това се нарича зрелищно. Лайне, вижте каква дупка. Дупката беше ето толкова, сега ето толкова. Но се забеляза разликата, защото пъстите са ми огромни. И не съм особено слаб. Така. Нека ви. Моят кажа със страшна сила. Сега ще се качим в горната част, където се случва доста неща. Моят изгрява него точно отгоре. Там е силата му. Сега ще ви демонстрирам. Тук сме ги оградили, защото много пъти са излизали. Погледнете какво ограждение, като барикада е. Сега ще ви демонстрирам. О, майко мила, вижте как е разловено всичко. Това беше 2 см. Това беше... Чакайте. Ето такава пръст, сега ето такава от всички пъти, когато са се били. Това е просто велико. Мисля, че им станало скучно. От лайне на кучета, ако вие си имате кучета, и специално казвам за кучетата, за любителите на кучета. Гледайте господа на ефира и гласувайте за зоополиция. www.господаи.com. Разбирате? Това е най-важният сайт. Ако обичате животни, го правете. Ако обичате животни, не позволявайте на своите хубави сънародници да бият козенца, кученца и всичко. Не позволявайте. Добре. И приятен ден.